има място, дето Струма прорязва първия каньон. На 30 км от столицата на България София, в живописна котловина по поречието на река Струма е разположен град Перник. До него се стига лесно и бързо по главен път Е79 София-Кулата и автомагистрала Люлин. Широка пътна мрежа свързва града и близките гранични пунктове за Македония, Сърбия и Гърция. 10 причини да посетите Перник. Модерен град с удобни комуникации. Град на Кракра Пернишки и небесния му покровител Свети Иван Рилски. Град на черното злато и индустриален център. Град с богата древна и съвременна култура. Европейска столица на маскарадните традиции. Красива природа. Туризъм и кулинарно разнообразие, минерални извори, плувни басейни и зони за спорт в курортен комплекс Рударци. Близостта до София и нейните културно-исторически паметници. Град с потенциал за чуждестранни инвестиции. Перник – един привлекателен университетски град. Модерен град, в който съвременните удобства са съчетани с красива природа и древни традиции. Перник е селище с хилядолетна история. Историческия музей на града съхранява ценни експонати, които свидетелстват, че Перник е връстник на древна Троя и Рим. Повече за историята на Перник може да откриете за стените на средновековната крепост Кракра. Крепостта пази следите на траки и славяни и спомена за непревземаемата твърдина на болярина Кракра Пернишки. В наши дни крепостта е привлекателно място за отдих на гражданите на Перник и на неговите гости. В началото на 20 век Перник се превръща в индустриалното сърце на България благодарение на богатите си въглищни залежи. Перник става известен като града на черното злато. Днес градът на черното злато развива някои от свидетелствата за своето индустриално минало като туристическа атракция. Тук се намира единствения на Балканския полуостров подземен минен музей. Посетителите слизат на 50 метра под земята в автентични руднични галерии. Освен атрактивното преживяване, те отнасят със себе си и легендата за светеца Иван Рилски, покровител на Перник. В центъра на града се намира църквата Свети Иван Рилски. В храма се съхранява частица от мощите на светеца. Ежегодно Перник е домакин на най-мащабния етнофестивал в Европа – Международния фестивал на маскарадните игри Сурва. В последните съботи и неделя на януари хиляди участници и гости от страната и чужбина си дават среща в европейската столица на маскарадните традиции, за да се докоснат до съхранената вековна традиция на обредното маскиране, да се потопят в ферията от звуци и цветове и да отнесат със себе си частица от магията на празника Сурва.
Заобиколен от три планини – Витоша, Люлин и Голо бърдо, Перник предлага на своите гости атрактивни туристически маршрути сред неповторима природна красота. Най-стария природен парк на Балканския полуостров Витоша предлага на туристите едно вълнуващо докосване до природата през всички сезони на годината. На няколко километра от Перник, край село Студена, има голям природен резерват с редки растителни видове и диви животни. Тук се намира и ловната резиденция Витошко, която предлага на туристите комфорт и пълноценна почивка в лоното на планината. По склоновете на планината Голо бърдо е разположен ботаническия резерват Острица. Сред повече от 360 уникални растителни видове, единствено тук расте урумовото лале. Красивата природа превръща околностите на града в предпочитано място за отдих. Недалеч от града се намира курортното селище Рударци, известно с лечебните си минерални извори. Модерен плувен комплекс предлага на туристите лукс и удобства сред красива и чиста природа. Уникалното културно-историческо наследство и природното богатство на града се съчетават с оживена градска среда. Магазините и клоновете на големите търговски вериги предлагат богат асортимент от качествени стоки и превръщат пазаруването в приятно изживяване. Младите хора разполагат с добри възможности за образование, забавление и спорт. Професионални гимназии, спортни съоръжения, школи и ансамбли. Перник е университетски град. Европейския политехнически университет предлага качествено образование на европейско ниво, специалности като телекомуникации и компютърни мрежи, архитектура и урбанистика, иновационен мениджмънт и зелена енергетика. Близостта до столицата София дава на перничани възможност не само за професионална реализация, но и за участие в богатия и културен живот. Краткото разстояние между двата града позволява бърз и удобен достъп до музеите, театрите, галериите, културните и историческите паметници на София. Община Перник винаги се е стремяла да задоволява потребностите на своите граждани и да осигурява добра перспектива за бъдещия начин на живот. В Перник бяха направени твърде много неща, за да се създаде условия и обстановка за чуждестранни инвестиции. Това е гаранция за бъдещото развитие на града, това е гаранция за добрите доходи на перничани в бъдеще време. Културно-историческото наследство е нашето богатство, с което се гордеем и което искаме да покажем на всички заедно с природните забележителности и красоти. Добре дошли в Перник! Съхранил традициите и духа си, уверено насочен към бъдещето си, днес Перник посреща своите гости с усмихнато, гостоприемно лице. Добре дошли в Перник!